Don't stop. Във вчерашното си видео ревю ви показахме специализираните геймърски слушалки Storm Sonos на Cooler Master. Днес, както ви обещахме, игралната серия продължава със следващият аксесуар на същата марка. Този път ще разгледаме едни от най-търсените, особено при RPG и First Shooter и геймърски мишки. Уважаеми дигитални фенове, DigitalBG представя Cooler Master Storm Inferno. Като дизайн, геймърската мишка е изцяло в характерния за това подразделение стил. Ако трябва да определим с две прилагателни, то най-точните от тях биха били агресивна и футуристична. Формата е ергономична, но пасва единствено на хора, които ползват само дясната си ръка. Самите вложки за палеца, безименния и малкия пръст също са с добра, универсална геометрия. Заключението правим след продължителни тестове с нормална и малко по-голяма ръка. Използваният материал е пластика, с два вида на обработка – гланц и мат. За още по-добър захват са налични гумирани елементи. Дизайнът се завършва ефектно от светещо лого в горната част. Преминаваме към функционалността на Storm Inferno. Мишката е с двоен лазер с 4000 точки за инч. Тази цифра за по-запознатите е плашещо голяма. С такава чувствителност движението е един същински екшен. Разбира се, Inferno позволява и да намалите ръчно тази стойност. В цифри времето за реакция е 1 милисекунда. Максималната скорост, която може да разчита сензора, също е впечатляваща – 381 см в секунда. Основните два бутона са с отсечен ход, така че шанса за неволни пропуски или атаки е сведен до минимум. Ще ви дадем едно солидно преимущество, в което се убедихме от първо лице. При игра на Counter-Strike използвате голяма част от клавиатурата си, за да настройвате отделните си оръжия. Тук имаме общо 11 програмируеми бутона, като индивидуално можете да програмирате всеки един от тях според персоналните си изисквания към играта. Скролера е получил гумирана обвивка, като по този начин не ви позволява да изпуснете контрола над случващите се в играта неща. Същият е отчетлив и очаквано по-шумен от този на обикновените мишки. Основните програмируеми макробутони са изнесени в двата предни края. Например, левият идеално пасва за Rapid бутон, огън или нападение. Разглеждайки спецификациите, намираме още една приятна екстра – Onboard Sentinel X. С този 128 килобитов микропроцесор можете да запаметите три различни профила с персоналните им настройки. Подобно на слушалките, които ви показахме вчера, и тази специализирана мишка има позлатени свързващи портове за още по-качествена връзка. Цената, на която геймърската мишка Cooler Master Storm Inferno може да бъде намерена към момента в България, е около 90 лева.